Какво ден продължава? Твърдение за още случаи на натиск във връзка с Мартин Божанов по прякор нотариуса. Според изпълняващият функциите на главен прокурор Борислав Сарафов, преди дни двама прокурори са заплашвани със смърт. Данните бяха изнесени на заседание на Висшия съдебен съвет, посветено на влиянието на Божанов в съдебната система. Магистратите решиха да има нарочна комисия, която пък да провери данните за търговия с влияние. Илиана Шишкова проследи заседанието. Веднага ще видим видеото, а след него влизаме в разговор тук в студиото. В неделя двама обвинители от Софийската градска прокуратура са били заплашени с убийство, заяви Борислав Сарафов. Двама от прокурорите от Софийска градска прокуратура са получили заплаха за живота си. Състоящо се в следното. Единият от колегите е получил в пощенската си кутия един патрон. Другият колега, прокурор, който е дама, пред входната врата на жилището си в София, е намерила кръст от клонки. Сарафов не даде повече информация, но не изключи това да е свързано с разследването около Мартин Божанов. Всеки български магистрат трябва да се чувства защитен в подобни случаи и това ще стане още следващите дни. Сарафов не успя да отговори на кадровиците от кога нотариус е търгувал с влияние в съдебната власт. Нито колко дела са се решавали в частния му клуб. Няма и списък с магистрати, които са го посещавали. Всъщност е доста опасно циркулирането на разни списъци в публичното пространство, защото е много опасно подобни списъци да попаднат абсолютно невинни хора и да се пръне в някакъв своеобразен лов на вещици. Нови детайли около дейността на нотариуса изнесе Николай Стайков от организацията Антикорупционен фонд. Моделът включва откупване на съдии за избор на определени оценители, вещи лица, до предизвикване на несъстоятелност. Божанов е използвал кола с симбуркан и е демонстрирал безпрепятствен достъп до спецмагистратите, каза още Стайков, което било повод да се провери дали не е бил информатор на службите. Би било наистина доказателство за много висока степен на протекция и проникване на тази престъпна мрежа в органите на съда и прокуратурата, ако това точно лице е ползвало такава защита. От днес отново с охрана е и съдия Владислава Цариградска, която през 2020 година беше изслушан от кадровиците заради отправените от Божанов заплахи. Имам основателни подозрения, че съм била и контролирана с СРС-та. Тази машина за натиск участват висши магистрати от прокуратурата, както и активно съдействие на магистрати от специализираното правосъдие. Повод за подозренията и са публични отчети, че за 4 години са дадени 150 разрешения за подслушване на магистрати, а по закон те могат да се получат само от председателя на апелативния наказателен съд. Ако мен ме споходи съдбата на Мартин Божанов, каквото и да съм казала, дори и да се стигне някога до съдебен процес, то няма да може да бъде ползвано. Нарочна комисия от съдийската колегия ще се занимава с изнесените данни. В Народното събрание също ще работи специална комисия, която има за цел да установи всички факти около дейността на Мартин Божанов. И така, влизаме в темата заедно с Даниела Марчева, съдия Даниела Марчева от съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Тя е на пряката ни линия, макар и от разстояние. Благодаря ви, че се включихте в ефира ни, включвате в момента в ефира ни, че отделихте от времето си. Подозирам, вие ще ми кажете, разбира се, дали е така, че така доста шокиращо е преминало вчерашното изслушване. Как се чувствате днес? Съжалявам, емоционален е въпросът, но наистина, как се чувствате днес след всичко, което чухте вчера? Първо, добър ден. Благодаря за поканата. Чувството е първо на изключително голяма изненада, защото този случай аз лично преди 3 години го възприех като случай на единичен натиск спрямо съдия, опит за сплашване, с оглед интересите по конкретно дело. След разкритията, които направи вчера господин Стайков от Антикорупционния фонд, всъщност този случай се превръща вече в една, бих казала, амалгама от всички известни теми в областта на правосъдието и на съдебната система. Имаме нарушаване на независимостта на съдии, на вътрешна и на външна независимост, търговия с влияние, използване нерегламентирано на СРС-та спрямо магистрати.
Казвам нерегламентирано, защото говорим за определени случаи, в които тези СРС-та не са унищожени по надлежния ред и никой не знае какво се случва след това с тях. Само ми потвърдете, да спрем за секунда на СРС-тата и ще ви позволя да продължите. 150, по 3 от тях са се на практика извършвала дейност, за която има резултати, т.е. има някакви събрани доказателства. Т.е. от 153, останалите 147 няма информация. Дали са унищожени, защото има специална процедура, която с подпис оповестява, че това СРС, записите се унищожават. Там в крайна сметка има лична информация, лични взаимоотношения. Не е ясно, казвате, до момента, че това нещо е унищожено. Ами, организацията на самата процедура, така както е предвидена, на пръв поглед изглежда, че се защитават интересите на подслушваните лица, но всъщност вчера министърът сподели, че има, че процедурата включва Нещо се случи с връзката ни. Секунда, ще изчакаме още малко. Ако не може да възстановим връзката с Картина, ще наберем по телефона съдия Марчева. Този разговор е изключително ключов. А въпросът от тук нататък е какво ще се случи, как ще продължат тези действия. Временната комисия в парламента какво може да направи? Слушах сутринта и Нели Куцкова при Виктор Николаев и Мира Иванова в Здравей България. Тя самата заяви, че има много случаи на заплашвани съдии, но те отказват да говорят публично. Очевидно има страх. Спомена и конкретиката по отношение на тези СРС-та, че няма информация дали те са унищожени или не. Такава трябва да има, защото в крайна сметка едва по 3 от случаите, за които е позволено да се използват специални разузнавателни средства спрямо магистрати, има някакви събрани доказателства. Всички останали 147, няма такова нещо. И тук стои логичният въпрос, дали това не е опит за оказване на някакъв натиск. Виждаме съдия Марчева, че възстанови връзката си. Виждаме я на камерата. Можем вече да продължим. Не се тревожете, накъдето гледа камерата, така ще е важен разговор в случая, защото такова чудо, за което стана ясно през последните дни, ние не сме виждали. А пък яснотите около разследването на антикорупционния фонд са от преди 2 години. 2 години по-късно обаче прокуратурата нищо не е направила. Та, връщам ви на СРС-тата и на тяхното унищожаване, което би следвало да се случва по процедура. Да продължа мисълта си. Съжалявам, да. Има прекъсване в електрозахранването. Част от тези... Тази процедура по никакъв начин не регламентира, че събраните СРС-та по някакъв начин са унищожени действително. Тоест няма официални данни за тази част от информацията, която е в така наречените изнесени точки. Разбира се, аз не подлагам на съмнение като цяло информацията, която се изнася в публичното пространство, от гледна точка на това дали тези СРС-та са този брой и как се използват. Но е факт, че има възможност хипотетична събраната информация лична, която е въз основа на СРС-та при прилагани спрямо магистрати, да се използва спрямо тях в определени случаи, при определени дела. Но това е информация, за която нямаме конкретни данни все още, така че всичко е в сферата на хипотезата. По-скоро проблема е свързан с... конкретните данни, които се изнесоха вчера от господин Стайков от Антикорупционния фонд за възможното нерегламентирано влияние и търговия с влияние в съдебната система, за нарушаването на етични правила от страна на магистрати, което е сериозен проблем за една правова държава. Висши прокурори са помагали на нотариуса. Това се чу неколкократно. И ви питам, ако това е така, има ли някакъв конфликт, а не на интереси, а на цялостната картина по отношение на това, че в момента прокуратурата извършва действия? Имате ли опасения, че някъде там нещо няма да стане известно и няма да бъде оповестено? Имена на бивши главни прокурори,
на бивши заместни главни прокурори. Доколкото разбирам, в някакъв момент името на господин Сарафов също е било споменавано и в разследванията на антикорупционния фонд. Сега той бива изслушван от вас, защото към днешна дата изпълнява функциите главен прокурор. Има ли такива разсъждения у вас, във вашата колегия? Значи, вчерашното заседание беше на съдийската колегия. Аз съм член на съдийската колегия и нямам правомощия да говорите от тяхно име. А в персонално число тогава, да. Да. Не мога да кажа, защото специално по отношение на господин Сарафов към този момент аз не съм чула такава информация. По отношение на това, което каза колегата Цариградска за висши прокурори, това също следва да се докаже или да се установи по някакъв начин с висока степен на истинност. Защото много е деликатно, защото това е един случай, в който може и да се преекспонира, но може и да се спести много истина. Затова ще припомня случай от преди 14 години, така наречения случай с Красио Черния, когато бяха наказани от Висшия съдебен съвет 18 магистрати, включително някои от тях с най-тежкото наказание дисциплинарно уволнение, заради това, че са провели многократни разговори с господин Георгиев. Тогава всъщност данните бяха въз основа на които Висшия съдебен съвет е взел решението за наказания. На тези 18 магистрати е било въз основа на едни добри разработки от страна на прокуратурата. Аз се надявам, че и този път, най-вече с оглед и на търпимостта на обществото и с, бих казала, и по-високото качество на разследване от страна на журналистите, от гледна точка на това, че и съдийската колегия съвсем ясно вчера колегите заявиха, че ще държат изцяло на фокус този случай и ще направим всичко възможно, за да стане ясно каква е истината по отношение на евентуално участие на съдии в съпричастни към дейността на Мартин Божанов. Да, само да упомена това, което казах преди малко, да може би да внеса повече яснота. Като споменавам в момента името на временно изпълняващия функциите главен прокурор господин Борислав Сарафов, визирам, че неговото име излезе сред така сведенията, които от антикорупционния фонд изведоха от разследването 8-те джуджета. И в този контекст всъщност дойдоха и други така инициативи за проверки и да се разнищи през разследването цялата картина, за да се стигне до отговора на въпроса има ли там проблем или няма. Затова ви попитах дали според вас това, което се случи вчера като изслушване, ще бъде ползотворно от гледна точка на резултати, изясняване на картината и най-вече основното стигане до имената в тази евентуална мрежа, имена на магистрати, имена и на политически лица, защото от антикорупционния фонд говорят не само за връзки с висши магистрати, но и с политически лидери. Временната комисия в парламента се захвана с този случай. Тя беше създадена точно заради това, този частен клуб. Мислите ли и какви според вас са чисто юридически са способите на депутатите да участват в едно такова своеобразно, го наричам аз, разследване, което не е точно разследване, но търсене на истината? Предполагам, че полезното от гледна точка на правомощите на Народното събрание са възможностите този негативен случай, негативен във всеки един аспект, да даде повод за законодателни изменения в различни насоки. Има достатъчно слабости в законовата уредба и сега, които биха могли да бъдат поправени именно по повод на този случай. След един много добър анализ на причините, на възможностите за регламентация. Така че аз мисля, че това е добра инициатива от страна на Народното събрание, защото като орган на законодателната власт, те могат и имат възможност да интервенират по отношение на законовата уредба. Това, което от страна на съдийската колегия може да се направи, ще бъде направено всичко възможно. Защото, пак казвам, тук не е само въпрос на това да се изразява декларативна защита към заплашвани магистрати, а тук вече става въпрос за един тест за
самоконтрол, за отчетност. Ние имаме механизмите за да се справим с този тест. И аз мисля, че ще се справим. Още двама прокурори има назначена защита, доколкото разбрахме вчера от изявленията на Борислав Сарафов, заради така притеснения за живота им с различни подсказки. Единият е намерил куршум в пощенската си кутия, друг кръст от колонки на прага на входа на жилището. Тепърва ще проследим какво се случва. Съгласна ли сте пак в персонален план ви питам, с изявлението на господин Сарафов, че понякога уличната справедливост ги изпреварва? В контекста на убийството на господин Божанов ли ме питате, или по отношение на колегите прокурори? Защото това, което се изнесе, наистина е много тревожно. Само по себе си звучи наистина много стряскащо и плашещо. Единия от колегите е жена. Представете си все пак една подобна заплаха да е отправена към жена с семейство, с деца. Затова мисля, че... И за двата случая въжи. И за двата случая, да ви кажа честно. Замислих се, и за двата случая въжи. Ами аз... Не мога да говоря за улична справедливост. Не питайте един съдия. Не е редно да говоря. А това, което мога да кажа, е само по отношение на това как ние се справяме с предизвикателствата. Знам, че не сме съвършени, но мисля, че полагаме всички усилия за това. И ви пожелавам все така успех от гледна точка на енергията, която трябва да имате, за да се стигне, пак казвам, до разнищване на тази история. В името на това правосъдната ни система да не бъде хулена, да не бъде постоянно под някаква тъмнина и със съмнение какво се случва там. Особено наистина това изключително шокира всички нас като информация за тази мрежа за влияние. За този частен клуб последно ви питам, чували ли сте някога? Чували ли сте, че в България е възможно да има такива места? Не, и съвсем искрено, за мен беше голяма изненада. Мисля, че и за всички колеги от съдийска колегия беше изненада. Доколкото разбирам, този клуб е функционирал преди няколко години по-активно. Но мисля, че би могло, ако се положат усилия от страна на Министерство на вътрешните работи и на прокуратурата, да се разбере с точност дали са го посещавали магистрати, кои магистрати са го посещавали и какво е било предназначението на този клуб най-вече, защото това може би всъщност ще бъде така най-важното от гледна точка на това да се направи преценка, има ли нарушение на етичните правила от страна на българските магистрати, дали има и данни за престъпление също. Да. Така че очакваме тази информация да ни бъде предоставена в рамките на комисията, която беше сформирана от съдийска колегия вчера. И съответно нашите заседания са публични, така че всички ви на практика ще разберете за резултатите. Какво следва от тук нататък? Планирате ли някакви действия, нови изслушвания? Нели Куцкова, пак повтарям един нейн цитат от тази сутрин, има много случаи на заплашвани съдии, но те отказват да говорят публично. Мислите ли в посока да се изгради някакъв план, който да разпишете за действие при ситуации, в които магистрати биват заплашвани? Всъщност данните, които изложи съдия Цариградска, те не са от вчера от изслушването, те са от преди години, но тогава не станаха публично известни. Случай на съдия Цариградска беше публично дискутиран от страна на съдийската колегия два пъти. През февруари 2020 и после през юни 2021. Дали има случаи на много други, нали, използвам думата много, на други магистрати, съдии, аз не мога да кажа, защото аз лично не знам. Това, което ние направихме още през 2020 година по повод на този случай на колегата Цариградска, е да направим такъв нарочен механизъм, в който разписахме всички възможности за това как съдиите да сезират Висшия съдебен съвет за евентуални заплахи, за опити за нарушаване на независимостта им. И в тази връзка мисля, че механизмът е много прецизно разписан, но факт е наистина, че до към този момент от разписването на този механизъм до сега нямаме подадени сигнали. Затова не бих могла да говоря защото би било чиста спекулация да потвърдя има ли или няма
заплашвани съди. Имайте предвид, че всеки един съдия в работата си се е сблъсквал с момент, в който по някакъв начин или публично интересно делото, или свързано с голям материален интерес. Но аз вярвам и знам, че сред всички по-голямата част от общо 2300 съдии в България, колегите се справят съвсем професионално и с достоинство. Мисля, че това... Добре. Не е въпрос на някакви инцидентни заплахи, които може да се случили. Така че... Благодаря ви. Аз ви благодаря за този разговор още веднъж, за отделеното време, и в никакъв случай не се опитваме да сложим петно над всички магистрати. Напротив, със сигурност, надявам се, мнозинството от тях да работят по правилата, по законите, по начина, по който се очаква да работи правораздавателната ни система. И затова е важно да стигнем до имената на всички онези, за които се говори, но без именно в тази мрежа за влияние, която стана ясна след, за съжаление, този показен разстрел в София. Благодаря ви още веднъж за приятата покана. Ще ви очакваме отново в нашия ефир. Новините сега, уважаеми зрители, макар и с известно закъснение.